Правим Карел Чапек за възможно най-малките наши зрители, започвайки естествено от 4-5 годишната им възраст. Така че представлението ще бъде интересно не само за малките, но то ще бъде интересно и за възрастните, за тези, които наистина имат спомен за Карел Чапек, не само от едни събития в миналото, едни успешни реализации на Карел Чапек на сцена, но и тези, които са чели по принцип приказките на Карел Чапек. Интересното, което замисляме, е така да създадем една практика да има представление за възрастни, да привлечем публика, театрална публика, любители на театралното изкуство, които да обърнат повече внимание върху кукления театър, който така наднича в проблемите на възрастния. И предстои ни да направим един международен проект с постановчик, един страхотен режисьор, танцор, артист Дуда Паева. Тези, които обичат театъра, са имали възможност да се срещнат с него в рамките на международния фестивал, който правим Панаир на куклите. Той се беше представил с 2 спектакъла. Един англичанин, който е един великолепен майстор на кукли, мимически кукли, Джим Бърнард, който в момента е при нас в София и работи с нашите ателиета. И един словенец, който ще бъде, който всъщност е вече сценограф, Яка Иванч. Кажи Дуда Паева, кой е, какъв е? Дуда Паева е бразилец, който работи вече от много дълги години в Холандия.
Спектакълът ще бъде за нас интересен, той е предизвикателство за нашата трупа и въобще за нашата куклено-театрална общност, защото това ще бъдат теми от Библията и от гръцката митология. И спектакълът ще бъде забранен за деца, той е само за възрастни. Кога планираш да започнат репетиции? Репетициите ще бъдат интензивни и започват на 3 април и на 3 май трябва да имаме премиера.